Показвам ви жена, която е на 49 години и е родила 3 деца. Качвала е до 100 кг и ги е смъквала също толкова лесно, колкото ги е качвала. Кажи сега каква е тайната? Коремни преси. Серия от коремни преси до 100. Няма значение дали е сутрин, дали е вечер, дали е през нощта. Въпросът е да са направени тези коремни преси. През деня съм нямала време да ги правя, защото имам 3 деца. Но през нощта съм ги правила от 11 до 12 часа. Така, после с годините в легнало положение, вдишваш, издишваш 30 пъти. За мързеливи. Да, за мързеливи, да, коремни преси, ако да мързи да се движиш. 30 серии говоря долни, горни коремни преси, крака, гръден кош и полулегнало положение като люлка. Свиваш краката, вдигаш раменете, задържаш, отпускаш. Така 20 бройки правиш. А ограничавала ли си се от храна? Диети пазила ли си някога? Никога. През целия си живот една диета не съм спазвала. Ям на корем, каквото ми се падне. И ям по един хляб, ако съм много гладна, мога да изям цял хляб. Тоест слушаш тялото си, каквото ми се еде, това Гладна съм, сита съм, солено, кисело, сладко, бол. Да, каквото ти каже тялото, това. Това ям, да. И движение. Майката му е движение. Майката е движение, а не застоял живот. Когато е застоял живота и водата, която пиеш от чешмата, дори да не едеш нищо, тя също напълнява. Ако нямаш движение, по цял ден мързелуваш, лежиш, спиш, няма как да стане. Ама движение, когато имаш, и на 50 години може да изглеждаш и така. Обърни се, завърти се да те видят. Да, виж какъв задник направо да ти завиждат младите на 30 години да ти завиждат. Че целулит даже нямаш. То не се вижда сега, защото имаш такова, ама даже и целулит нямаш. Няма много, да. са виждали лаво. Нищо нямаш. Ето за пример, да. Движение. Движение. Я ще какво ви се еде и движение. Точно. Защото не искате да се вижда